И за канарчетата, и за моряците настоящата кампания носи сериозни очаквания и шансове, но крие спънки и неизвестности. Минаха малко повече от 2 месеца от последната им битка на колежа, но отзвука от разгромната победа за домакините тогава с 5-0 още ехти. Време за реванш или отново триумф за пловдивчани? Гледайте Ботев Пловдив Черно море. 1 август събота от 21:15 по Диема Спорт HD. Не пропускай горещите спортни срещи. Абонирай се за Диема Екстра и Плей Диема Екстра. След сериозните битки с Славия и Ботев Пловдив и европейското изпитание срещу Карабак, следващия сблъсък за червените е на хартия по-лек. Новакът Дунав обаче може да бъде опасен. Ще покажат ли драконите твърдост в столицата? Гледайте ЦСКА Дунав Русе. 2 август неделя от 21:15 по Диема Спорт HD. Не пропускай горещите спортни срещи. Абонирай се за Диема Екстра и Плей Диема Екстра. Гледайте матча от втора лига. Етър Янтра. 3 август, понеделник от 18:45 по Диема Спорт HD. Гледайте матча от втора лига. Монтана Несебър. 4 август, вторник от 18:30 по Диема Спорт HD. Ce trebuie să se întâmple pentru a te întoarce împotriva celor mai apropiați de tine? Caligula's assassination exposed the fundamental vulnerability of the person of the emperor. Descoperă trădarea care a modelat lumea antică. Catus Decianus' fatal mistake was to underestimate Boudica. One single act of betrayal will reverberate down through the ages. Trădări istorice în fiecare seară din săptămână 19:40 la Viasat History.